Дуенде за всеки е различно. За мен лично това е тази страст, този дух и магия, който идва от това, че не знаеш какво стои пред теб. Не е несигурно, напротив. Чувстваш се любопитно. Започнах да танцувам от малка, около 6-7 годишна. През цялото ми време, когато съм била в гимназията, танцувах модерен балет и народни танци. Впоследствие в университета открих възможност да се занимавам с аржентинско танго и от раз се влюбих в него. Казвам се Габриела Панчева. Занимавам се с танци и съм студент по архитектура в Нов български университет. Казвам се Ивайло Александров. Завършил съм театрална академия, признание и театрална режисура. А с танго се занимавам от около 7 години. С Габи се срещнахме на университетско ниво. Една програма по танго, която бях създал в Нов български университет. Тя по стечение на обстоятелствата беше част от първия курс, който създадох в Нов български университет. И така се срещнахме, така открихме чисто танцовото взаимодействие и така започнахме да работим заедно. Паснахме си във всяко едно отношение. Духовно, технически и най-важното емоционално. Това е всъщност един от феномените на танго. Феномена, че този танц се води изцяло от мъжа, следва се изцяло от дамата, но двамата са в изумителен синхрон. Синхрон, който по някакъв начин предопределя красотата и страстта на танца. Трудна работа е да избереш партньор в танго, поради простата причина, че не само техническото взаимодействие между двамата е достатъчно. Трябва да има химия. Химия, която да роди танца във вида, в който можете да го видите перфектен на сцената. И се завъртаме на 360 градуса. И... Раз, стъпка напред. Тиво, стъпка напред. Тиво, стъпка напред. Тиво. Стъпка напред, пиво. Стъпка напред, пиво. Ние се мъчиме да обхванеме целия базис на танго, от класическото танго, като постепенно развиваме систематиката и някакси неусетно нашите ученици, хората, които се занимават с танго при нас, влизат в света на танго Нуево. Просто вървим от класическата форма към съвременната форма. Основно правило, стъпете близо до крака на дамата. С гордост мога да кажа, че в тези 5-6 години успях да създам един специфичен, уникален стил, неповторим сам по себе си, най-малкото на територията на България, който винаги по някакъв начин представлява знак, представлява емблемата, представлява бренда на Лаокон Танго и никой по никакъв начин не може да сбърка този стил. Да стъпи близо до крака на дамата, да прибере своя крак, като изнесе и крака на дамата. Всеки един човек може да танцува танго, независимо дали има талант или не. Този танц е толкова социален, толкова истински, той е роден просто от живота. Истински осъзнатата нужда от това да изявят телесността на танца се появи именно когато за първи път чух танго. Започнах да танцувам тук в България, в местните школи. Тук съм блокирал. Посещавах около близо една година
И в последствие започнах да обикалям света. Един безкрайен поток от обиколки, които винаги са ми носили безкрайно удоволствие, не само заради съприкосновението с хората, които се занимават с танго, и заради сливането с различни култури, защото във всяка една култура танго се възприема от една страна по еднакъв начин, а от друга страна по различен начин. Тъй като жената танцува с затворени очи, тя усеща посредством тялото, усеща всичко, каквото трябва да последва, а не го вижда. Тъй като кавалера пише хореографията на момента, и за него е магия, и за жената е магия. Сексуалното чувство и чувството в танго по времето на самия танц са изключително идентични. Поради простата причина, че и двете разчитат на страстта, поради простата причина, че и двете разчитат на свързването на две тела, на предаването на енергията от едното тяло на другото, на това да излезеш отвъд, да отминеш границата. Секс е единственото значимо бягство от реалността. Танго е не по-малко значимо бягство от реалността. Когато две такива бягства се съберат, се получава именно тази идентична форма между сексуалното и танцовалното, че в крайна сметка какво е танца? Танго е една магия, която всеки път е различна.